Иначе да, нашата роля ще бъде малко да излезем от спортно-техническите, футболните анализи и моменти. Разбира се, такива ще има, тъй като пък нашите колеги са много компетентни. Това, сега, то е факт. Не само колегите ви, вие също момичета. Не дайте да скромничите. Ще се опитаме, да, наистина ще е ново за нас. Аз имам някакъв известен опит от световното, което беше в Катар миналата зима. Мога да кажа, че съм и облагодетелствена до някаква степен да съм с екранен партньор Миро Арабаджиев, с който вече имаме някаква стиковка. Както се казва, този матч сме го играли. Не е съвсем до край изпипан и до последния детайл, но пък то това е хубавото, че ще има предизвикателство.